Здравейте, зрители на канала NerdZone. Аз съм Картача и това е поредното ми разиграване на нова игра. Това е Momodora Moonlit Farewell. Възможно ли е да последната част от поредицата Momodora? Не съм сигурен. Тъй като в крайна сметка Moonlit Farewell звучи като нали нещо за край. Огряна от луната сбогувка, едва ли не. Momodora 4 бих казал аз, тъй като Reverie Under the Moonlight не е с главната героиня Момо. Всъщност Момо и Дора са двете главни героини от първите три игри, на които е кръстена поредицата, но Момо не е част от нито Дора, всъщност не са част от четвъртата игра, Reverie Under the Moonlight. И сега Moonlit Farewell всъщност е с Момо, доколкото разбирам. Реших да я пробвам играта. Moonlit Farewell много ми... Reverie Under the Moonlight, пардон. Много ми хареса, когато... я имам резолюцията така. Когато всъщност излезе и... вибрация. Ще видим тая работа. Все по-отворен съм към вибрацията, защото не прекаляват в последно време сякаш, но никога не ми е харесало. Но да, ще видим какво ни очаква... нали, от Momodora Moonlit Farewell. Не е дълга игра, очаквам. Под 10 епизода, може би, но нека да видим. Нов файл. Така, select the game's difficulty. Лесна трудност може да е. Адаптивна трудност, не благодаря. For players who desire a challenge. Of course. Щом е нормал, това е. Моля те, така. Символът трябва да е visible. Значи Visible е така, също е Visible. Until it's Visible. Нещо е такова, примерно. Autosave. Така, тази игра има Autosave, когато видите листото, значи се сейва. Добре. Звъненето на черната камбана. Тринайсет пъти то ехти под ограното от луната небе. Тринайсет пъти призовава смърт и мрак. Не призовава, по-скоро заради смърт и мрак. Да, както е. Дано боговете да ни погледнат и да ни дадат своята милост. По-скоро призовано от смърт и мрак. Или нещо такова. Beckoned by. Или... да, вследствие. Да, може би не съм сигурен. Както да се, да. Всеки път си забравям какво значи beckon. 10 пъти се ме проведала тази дума. Ооо! Тази зона е пълна с демони. Трябва да побързам... и да намеря свирещия на камбаната. Очевидно не мога да го... така. Директно почнахме с... бързата мелодия. Ето една тайна. Явно трябва да избия гадовете в тази зона. Или пък не. Да, точно това трябва да направя. Окей. Получих лек удар. Интересно. Това сигурно ще падат. Йъп, хем знаех, че ще падат. Бях убеден, че ще падат. И не знам защо го направих. Сейв поинт сигурно.
Така, Magic Points Restored, супер. Този горен бутон ми е хелинг. Апен атак. О, имам лък, супер. Аха, dodge through enemies, окей. Може би трябваше да го убия отзаде, но... Ударих камбаната. Уау, не мога да се кача сега горе. А, или мога? Добре. Eat berry. Berry good. Maximum health increased. Супер. Точно това ми трябваше. Имам някакво спиране във въздуха, когато нанеса атака. Демон. Вау. Трябва да инспектирам тази работа. На средата на битката ли трябваше да се случи? Аха, Magic Points Restored. Грешка. Ще счупи ли моста? Естествено. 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 Момо? Моля те, събуди се. Сереза, това моя дом ли е? Момо? Ние бяхме толкова притеснени от, нали, за теб. Дора те откри в безсъзнание. Моля те, почивай сега. Когато се чувстваш по-добре, иди и виж матриарха. Тя те чака. Когато се чувстваш по-добре, иди да виж матриарха. Тя те чака, нали? Коте? В това май беше и в първите игри. Упс. Интересно. Да, няма как. Мога да погаля котето. Хайде, мис матриарх. Оу, някак да прочетем. Седмичната програма за чистене. Нечетните дни са Дора Дуралина. И четните дни Нериол Лис. Момо? Този плод на точки най-после е зрял. Ти трябва да го издеш. Благодаря ти за... щедростта. Зная, че не е много, но
ще повиши твоята... издръжливост, твоята жизненост по-скоро, само ако имаме повече от тези, които да ни помогнат да се възстановим по-добре. Не се притеснявай относно това, повече от достатъчно е. Супер. Максимум хелт. Grimalkin Spirit Obtained. Така, компаньоните ти може да ги призоваваш. Въпреки че твоите компаньони не могат да те съпътстват в големи битки, те ти служат на... нали, в изследването, според тяхната... според тяхния характер. Провери бележките за повече информация. Момо как гледа смешно. Така, enemies defeated, така, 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 notes, health, magic, stamina, sure. Вау, колко бележки. Perfect dodge. Just before you receive damage, да. 100%. Ох, това ще е една от тия игри, сигурно. Тя е първата Момодора, беше така, но първата Момодора... първата Metroidvania Момодора, която е Reverie Under the Moonlight. Unpause? Окей, разбрах. Упс, грешка. Първата такава... Metroidvania Момодора, разбрах, че мога да... да... фейстанквам повечето босове, така или иначе. И беше окей. Компаньоните Grimalkin Spirit Healer. Current Companion Grimalkin Spirit Healer. А какво прави Grimalkin Spirit Healer? Може би Spirit Healer. Да. Никва файда от тия котки. Сереза ми каза, че матриарха ме чака. Трябва да отида да се срещна с тях преди да напусна селото. Явно тук се напуска селото. Какъв ден е днес? Днес е... 7 месец, ден 20? Да, да! Така ли е? Нямам представа. Нямам представа. Така. Нали, празниците на селото са приготвени тука. Са написани тука. Подготовката за идващото слънцестоене, фестивала на северното слънцестоене, церемонията за избирането на жертвената жена, нали, жертвената девица. Не ми звучи като нещо, в което ми се участва. Определено не е изгодно да... да... всъщност... да, не мога да отскоча от това. Не е изгодно да скачаш и да удреш. Защото те забавя. Спи. Мис Момо! Добър вечер, Нериол. Как мога да ти помогна? Аз просто се оглеждам. Добре. Нека да... кажи ми, ако имаш нужда от нещо. Всъщност, имам документи, които ти принадлежат, мис Момо. Те са някои бележки, които си оставила преди време. О, окей. Забравих за тези. Нали така? Аз се притеснявам, че... е така, нали? Въпреки, че не е проблем, ние имаме много... място. Аз съм много добре организиран. Не се притеснявай, Нериол. Просто ми дай тия бележки. Ето ги.
Detailing Pass Records. Окей. Всъщност Customize Controller Binds. Менюто искам да си го сменя. За жалост менюто точно не мога да се сменя. Също така искам Confirm и Cancel да си сменя. Защото така съм свикнал покрай Switch-а, повече играя там и имам този навик. Ще ми се да... Оф. То пък първо трябва да се сейват промените преди да ги направиш, окей. Ще ми се да може да смени менюто, за да си го сложа на големия бутон на контролера, който играя сега с него в момента. Сега да го тестваме. Да, става, окей. Играя с DualSense. И тъчпада бих си го ползвал за менюто. Демони сега! Навсякъде през нощта. Как е възможно това? Свещения чай трябва да е опетнен. Свещения чай на лунското дърво. Да, да, скъпи мой. Нищо. Няма да се случи с чая, нали? Не се притеснявай. Чая пречиства демоните. Освен тези, които са опетнени от злоба. Да, да. Няма да бъде опетнен. Ние имаме добри момичета, които да се погрижат за ситуацията. Моя дядо няма не спира да говори тия глупости за пречистването на водата или каквото и да било. Аз съм те виждал да се биеш, Момо. Ти нямаш нужда от чай да те защитава, нали? Е, да, но... Виждаш ли? Знаех си. Ти си силна, Момо. Аз ще стана силен като тебе един ден. Хей, Момо. Здравей. Изглежда, че демоните са открили начин да влязат в старото светилище. Аз пазя входа, за да ги предотвратя да излязат. Говорил ли си с сестрата вече? Тя беше притеснена за теб. Не съм. Ще отида да проверя. Сигурен съм, че ще е радостна да го направиш. Не мога да прекарам време с нея, когато нашето село е пълно с потенциални опасности. Трябва да направим всичко възможно да защитим дървото Лун. Лун дървото или лунското дърво, или както и да го кръстим. Боговете са ни избрали за тази задача. Старото светилище. Ти предлагаш молитва на на небесните лилии, нали? Окей, атак пауър ми се вдигна. Окей. Има ли файда да ги галя тия котки? Май не. Предната беше заспала едната. Но чак файда да има, няма. Имам интересното наблюдение, че тук може би ще има нещо. Не. Имам интересното и напълно невярно наблюдение. Рисунка на Дора.
е била качена тука, нали? Не е много добре направена. Хей, сестро, какво става навън? Аз бях малко заета, за да си наваксам, нали, с информацията. Някакви проблеми ли има? Не знаем много още. Фейте ни казаха, че една от техните камбани е била открадната. След като чух ме камбаната да свири, много демони започнаха се появяват наоколо. Възможно е камбаната да ги привлича. А ние се опитваме да разгадаем тая работа. Разбирам, нали? Изглежда като нормална работа за тебе, сестро. Нана, за да бъда честна, аз имам... Чувствам нещата различни този път. Може да не... Да не е също като предните демонични появявания. Ще мисля да може да ти помогна повече. Ще се погрижим за това, сестро. Освен това, ти имаш нещо, нали, по-важни неща, за които да се грижиш. Дам, детенце. Ето това беше Дора, ако не се лъжа. С тия спрайтове не мога да ги позная. Момо, виждал ли си сина ми? Той отиде всъщност да посети моите родители, но... известно време минало и не се е връщал. Ах, момчето е много безразсъдно. Нещо е странно тази вечер. Първо странни звуци, сега изведнъж присъствието на демони. Аз и някой от другите, ние ще останем да защитим селото, колкото можем по-добре. Докато, нали, монахините не... Или по-скоро свещениците, да кажем, но тук е женски род, така че... Да кажем монахините, нали, не разгадаят нещата. Мис Момо, какъв беше този камбанен звън по-рано? Да не си виждала сестра ми, тя трябва да е тука вече. Момо, окей ли си? Сереза ми каза, че те открила наранена долу. Добре съм сега, поне така мисля. Благодаря ти за опасенията. Моля те, почивай си, ако имаш нужда от това. Изглежда, че нещо е било посято в почвата. Лунните кристали могат да засилват процеса. Може би 20 ще бъдат достатъчни. Я да им ад нутриенс. Нямам достатъчно лунни кристали. Това 16, което имам лунни кристали ли са? Дали ако падна сега ще се удавя тука? Не. Много е красивка анимацията, между другото. Макар и героинята се усеща леко тромава. Това не е ли героинята от... Ever Under the Moonlight? Висшата свещеница Момо Рейнол. Свети матриарх. Беше ми казано за твоето приключение. Моите извинения, свети матриарх, нали? Аз бях безразсъдна и не прецених ситуацията добре. Не можах да открия това, което ме попитахте. Може би ние сме изправени пред по-голяма опасност от очакваното. Фейте ни предупредиха за изчезването на черната камбана. За сега ние предполагаме, че звънът на камбаната е покана за демоните да дойдат. Ако те стигнат до свещеното лун дърво, ще бъде края на нашето село. Когато свещеното дърво умре, остатъка от формите на живот също ще умрат с него.
старите оракули предсказаха това. Наш дълг е да предотвратим това да се случи. Черната камбана не трябва да звъни отново. И който и да е довел тези демони, трябва да бъде наказан за това. Моля те, върни се на длъжност, колкото се може по-скоро. Да, свети матриарх. Миналите събития ни научиха на добър урок. Ако не защитим дървото, не само че селото ни, но и земята ни ще загине. За сега нашите хора ще останат тук в селото, където са насигурно. Ние ще ги защитим от опасността. Междувременно ти ще отидеш отново, за да потърсиш кой е ударил камбаната. Дано да успееш, дете мое. Свети матриарх, аз ще направя всичко, което мога, за да защитя селото. Зная, че ще го направиш. Както винаги си правила. О, вау. Даже не мога да отида при нея. За сега аз предполагам, нали, ние предполагаме, че звънът на камбаната е бил покана към демоните. Нали, ако те ни достигнат Лундарвото, моля те, върни се на длъжност, колко се може по-скоро. Тук може да се лови риба най-вероятно, когато проимам рибарска въдица или нещо. Да, котките спят, стават. Ходи ги разбери. Момо, тръгваш ли вече? Трябва да тръгна, за да изпълня дълга си. Матриарха ме избра, за да те подкрепям, нали? Това трябва да е, защото Дора не е наоколо. Но аз не искам да се бия с нищо. Аз дори не знае как да се бия. Аз просто ще се пречкам. Какво мога да направя, за да ти помогна? Какво ще кажеш за тази твоя техника? Да превръщаме лунните кристали в емблеми. Това ще бъде ли полезно? Ако ми донесеш лунни кристали, като тези, които демоните оставят, аз ще мога да ги превърна в емблеми. И въпреки, нали, чрез силата на емблемите, ти ще можеш да използваш нови умения в тази мисия. Имам една емблема тук. Ти можеш да я вземеш. Нали, тя ще повиши всъщност силата на твоите стрели, когато твоята издръжливост е пълна. Аз вярвам, че това е защото... всъщност, че това може да бъде използвано за предимство. Така че благодаря ти, Сереза. Добре си ми дошла, нали? Пак заповядай. Аз ще... те настигна скоро. Ще приготвя... провизии, за да тръгна от селото, така че внимавай. Относно емблемите, те са специални предмети, които могат ти дадат уникални умения. Когато ги използваш, емблемите ще можеш да ги видиш в менюто. Сега, тук наляво, какво имаше? Край на зоната, нали? Така. Очевидно, че... Уоу. О, не. Добре, напускам селото. Село Кох. Очевидно, тук не мога мина през тази врата, тя е само за красота.
Този има придърпваш ефект. Събрах още от тези предметчета. Не ме кефи, че Magic Point-овете трябва да ги инспектирам. Разбирам до някъде, но може просто да ми ги дава. Така. Access the map. L2. Разбирам. А къде съм аз? Долу. Добре, горе има нещо в тази зона. Вау. Добре. Плотче за макс хелт. Eat berry. Ходи разбери къде е основната пътека, къде е скритата, ако е подка линейна играта, ако ли не. Отивам навсякъде и после ще го мисля. Никой не ми е виновен. Три хелва ни имам. Трябва да ги наблюдавам тези, защото всеки път заплашват да ме ударят и аз не ги следя и не ги следя. О, вау, добре. Критика ли от време на време? Да. Десет точки рестарт. Супер. Това е стрела. Как е попаднала тук, не зная. Окей. Така. Ще се върна леко явно по този път, но тези ги нападам директно в гръб и въобще не ме интересува.
Супер. Камбана някъде. Естествено. Добре, първо разследваме нагоре, колкото се може повече. А от тук отдолу има някаква пътека май. Не. Но събрах доста ресурси. Красота. Красота. Очевидно трябва да скоча горе. Да, задънена уличка, но... Все тая. Това също е очевидно, че... Очевидно е, че главната ми героиня се придвижва леко напред в моментите, в които атакува. Вижте. Даже доста напред. Трябва да го имам предвид. Окей, първо ще пробвам надясно. Шър. Тук ще не дойдат врагове. Много интересно. Няма врагове. Молитва. Предлагаш молитва на небесната лилия. 7 до, към 9 стана атаката, добре. Не съм сигурен каква полза от това, но... В смисъл, очевидно е, че има полза да имам по-голяма атака, но не съм сигурен колко демидж отгоре. Как смята демиджа точно и... Шър, добре. Да, това беше тъпа грешка. Тези явно са по-тежки и падат доста по-бързо. Абе, аз мога да се да дочвам, бе. Оф. Кой да се сети? Кой да се сети, че мога да доджвам? Така, виждам нещо там долу. Слезва в дупката. Да. Окей. Okay. Так му ще да кажа бос, но... Това ли беше? Добре. Така, take sigil, добре. Living Edge. Ефекта на далечните слашове. Не изпраща далечни, по-далечни слашове, нали? О, това е страхотно.
Абе, аз може си ползвам предишния си джил, нали? Упс, окей. Това ми звучи доста добре. О, вау, това е мястото от предишната... О, вау. Добре. Това е място от предишната сцена. Е, моля ви, стойте, бе. Стига сте бягали. Момо е тежичка. Това падане на бая тежък човек. Ай, те ще ги счупе така преждевременно. Супер. Много съм непредпазлив. Сега тук на картата ми се чини, че съм бил вече и взех плотчето. Сереза, какво да я питам, да ми създаде емблеми? Добре. Искаш ли да ти създам емблеми? Какво искаш да, нали, какво да направя? Нека да видя от това, от което се интересуваш. Last wish. Последна воля. Аз не мога да направя. Само Strong Fist. Мога и Fallen Hero скоро. Така да Potency of Healing Bell. According to how many times you fall in battle. Уау, това е много силно. Prevents knockback and interruptions from most enemy attacks. По-скоро следващото. Ще се върна, нали? Я да им. Да говорим с нея. Толк. Така, ще бъда наоколо, колкото мога повече. Моля те, ела при мен, ако искаш да си говорим, да направя още емблеми. Между другото, е сега, ако взема нещо, ще се върна за емблеми. За жалост, както изглежда, няма да се върна. Този убит враг е тука долу. Сега, ако можех да се върна в онази зона... не съм сигурен дали започва да отброява паданията ми в битка след като съм взел амулета, но...
Ако е така, ще е малко кофти за мене. Добре, тук няма нищо скрито в стените. Наляво или надясно? Тук за малко да падне върху мен това нещо. Хайде надясно. Това ми се струва като бос стая. О, или пък не. Сиджил. Increase damage dealt to enemies when your health is low. За сега не. Като цяло не искам да си държа кръвта ниско. Може би не е неудачно, но... ще гледам да го превентирам колкото мога повече. Това нещо. Така, освободих Луменче, то ще се върне в селото. Чудесно. Доволен съм. Не зная какво ми трябваше да го освобождавам, но... за свободата всичко правя. Паза салама. За салама, страшна работа. Добре. Това е тъпа идея. Инспекция. Я проверим. Виждам нещо, да влезем долу в дупката. Това са такива битки явно. Я се помолим. Предлагаш благос... нали, молитва на, на такава небесната лилия и ставам с 11 атака. Супер. Те изчезнали. Не, не са изчезнали. Я да видим. Уау. Как горе е затворено. Тегавки са. Златен съперник. Да, това няма как да го счупя все още. А мога ли да доджна през него? Не. Дори не се пробвах, защото знам, че не мога. Имам предвид в предишните пъти. То просто някои неща, когато си играл тия игри, са много ясни.
Да, за жалост. Ако си... Дали ще ми екстендне? Не, нищо няма ми екстендне и не мога да събера това. Ти се къпиш, къпеш се при, нали, къпеш свещеното си листо в езерцето. Свещеното листо става, нали, с още по-голяма сила. Неговата сила се пробужда. Сега то може да реже демонични листа. Супер, очакван апгрейд. Да, и сега... Естествено, че не мога да мина от тук, ще трябва да се върна нагоре. Магическата ми енергия е леко върната. По принцип бих... Така го пробвам да го ударя това. Така не мога да достигна. Да, за една монетка няма да се върна горе. Ето сега. Да изям берито. Максимум Magic Affinity. Тия трябва да пробвам да ги прескачам, защото това не е правилно просто, което се случва. Да ги чакам. Дам. Чудесно, ти си тук, имаш какво да кажеш, както изглежда. Сереза, какво да я питам? Сиджил, така искаш да направя сиджил, добре. Fallen Hero, unavailable. Ще бъда наоколо, айде говори с мен сега. Квест ли имаш, Сереза? Да не се чувстваш гладна, нали? Трябва да сподели... мога да споделим храната ми, ако искаш. Трябва да прекарам малко време... Да прекарам ли малко време да ям с Сереза? Да, нека да си хапнем заедно. Знаеш ли, да съм... Тука долу ме кара да мисля за семейството ми. Добре. Чудесно. Ти никога не си напускала селото преди, нали? Да. Аз не съм далече от вкъщи. Аз всъщност далеч съм от къща и това ме кара да се чувствам по някакъв начин уморена едва ли не. То Overwhelmed не е точно уморена, той е по-скоро човек, който е залят от емоции, по някакъв начин не може да се справи с тях. Но не е задължително да е като силни емоции, по-скоро да не може да се справя с това емоционално. Ако трябва да бъда честна, аз... бих се наслаждавал на компанията на котките в селото, но трябва да живея с моите, нали, задължения на възрастен, или поне да се опитам да го направя. Само тогава ще можем да се върнем всички вкъщи. Радвам се, че изглежда, че имаш позитивен поглед върху нещата. Разбира се. Това беше добро хапване. Трябва да ме научиш на това как се готви. Когато и да е било, нали, няма проблем. Ще го направя.
Тук нещо отдолу. Естествено! Айде, Бери. Thank you very much. Лава. Компаньон. Cloudy blood increase damage dealt to enemies when health is low. Това какво е другото? The fallen hero. Лава. Explorer. Окей, не. Не съм сигурен какво значи Explorer. Тука мазало. Момо, това не е много добро време да говорим, помогни ми, нали? Това беше грешка. Се дръпна куша, ма. Тежки са и комботата на Момо. Супер. Оправихме. Благодаря ти за помощта, Момо. Много архидемони се появяват наоколо. Дори и двете трябваше и двете да се съюзим, за да бием тази птица. Точно така, ние трябва да действаме бързо, за да открием черния звънец Дора. Да, относно това... всъщност това е Дора, не, тя не е сестрата на Момо, точно така, да. Окей, да. Ето затова как ще не можа да ги познава по справито, ете, она мадама имаше червена коса и затова ме заблуди. Моля те, кажи ми за... Че ти си срещнал нещо полезно в търсенето си в тази зона. Нямах никакъв късмет, но... Поне... съм с моя, нали, верен партньор. Ти си спомняш плана да се разделим така, че да може да претърсим различни зони, както преди, нали? Може би, но да работим заедно също не е зле. Точно както едно време. Да продължим ли да търсим тука тогава? Ние трябва... Може би сме близко до този, който е звъннал звънеца. Не съм сигурна. Фейте може би знаят повече детайли, които може да ни помогнат. Можеш ли да се придвижиш до селото? До ферическото село, окей.
Ах, Момо, още едно нещо. Какво? Вземи това цвете, ти ще се нуждаеш от него. Ако искаш да изследваш по-надълбоко. Така. Аха, да, ability to sprint. Да, окей. При първия сейв ще приключа епизода. Упс. You've set the lumen free. Освободих лумена. Трябва да отида до селото на Фейте, но това ще се случи следващия път. За сега ще ударя камбаната и ще инспектирам. Има лунни кристали вътре в кутия. Да ги взема ли? Така, ако направя така оферинг, нали, ако направя жертва, мога да предложа лунни кристали и това да ми даде благословия за кръв и живот след известно време. Окей, но не, благодаря. Не, няма да правя за сега нали, жертва. Така, това ще се случи следващия път вече.